И здравейте, дами и господа, тук се завършваме с второто ни unboxing видео ever. Скоро очаквайте видео за 86 000. Ето тук съм приготвил за вас бропаста, този път специално нищо не съм отварял. Такова, тук нямаме много хубави нещица, тук нямаме дропове. Имаме ранг от дропове, но имаме и малко нещица, които сме клеймнали. За начало мисля да отворя Chaos Drop. Holy shit! Дай ми това. Чайте, се оплаших. Такова епикче. Добре, сега е супер. Казвам ви само се абонирате. Искаме да стигнем 100 абоната до края на месеца. Или поне до края на другия месец, защото ще съм много доволен. Ако успеем, дами и господа, би трябвало да направя фейс ревю на 100 абоната. Което според мен много ще ви хареса, защото най-накрая ще видите горното ми лице. И да. Абонирайте се за канала. О, Mythic Drop! О, найс, let's go! Почти. Не, един Mythic Drop сме. Супер сел. Дами и господа, какво става? Double Legendary. Добре, хайпа чарча на Драко. Вау, тепски на бъст, let's go! Ако тази реакция ви прозвуча фейк, спокойно хора, не е. Просто нещо не мога днес да реагирам изобщо. 10 кредита, това е sweet. Епик отново, дай ми кредити. Не ми дава кредити, много ясно, че няма да ми даде. Лош Supercell. Shout-out на въздуха и на Oxygen. Shout-out Oxygen. За това, че го дишаме. Направо да продължаваме с видеото, защото аз не спирам да лафя, дами и господа, по-добре. Моля ви се, гледайте до края на видеото, за да се рейджбейтнете. Epic Drop, let's go. Така, ако сега стигнем Solar Flame 2 през тази видео, ще бъде крейзи. Това, ето рерове, много реровете върват, реровете, Epic Drop, че, дами и госпожа, Epic, че, ето го, Rare Drop, че, дами и госпожа. Още един Rare Drop. И дами и господа, ето това е последният стар дроп от Бропаса. Това е доста лош Hypercharge. Такова сега отваряме тези в ранг. Не съм си клеймвал ревордовете колкото и да искам. Ранг дроп. Стоблинк. Някаква друга се очаква. Rare Drop. 50 пари. Стоблинк. Още един дроп. Sweet, folks. Ще отворим това стар дроп. Супер rare, sweet. Ранг дроп. Добре, Стоблинк. И отваряме Legendary Drop, дами и господа. Кога ще получим тук? Надявам се на кредити. Дами и господа, направо много съм разочарован, дами и господа. Но знаете ли какво за аудиторията? Ще си взема още едно. Или си взема ли за аудиторията? Знам, че вие няма го гледате, но я да видим шопът за още дропчета. Няма абсолютно нищичко тук, освен як пинсет. Има още степове, я да видим то на дроп, какво ще ни изпадне. Дай ми 6 неща, уау! Дай ми. Добре, даде ми нано пауъра на Пайпър. На Пайпър, what? Тук що създах фрейк на хао, дай ми госпожа. И това е видеото за днес. Пишете ми в коментарите, ако искате още такива видеа.